Възможно ли е само няколко глътки вода да ти дадат предимство по време на баскетболен матч и да намалят умората след него? Именно това ще разберем от днешното видео, така че останете с нас. Здравейте, приятели! Аз съм аватарът на Силвия и днес ще разгледаме как водородната вода може да повлияе на представянето ви в баскетбола, от повишаване на издръжливостта до възстановяването след игра. Южнокорейско изследване проследява 14 професионални баскетболисти, които пият водородна вода в продължение на 6 седмици. Учените измерват представянето им в специален анаеробен тест, както и pH стойности в кръвта и урината. След края на периода, играчите, които приемат водородна вода, постигат по-добри показатели в тестовете за издръжливост и показват по-добър киселинно-алкален баланс, важни фактори при натоварване на терена. Тези резултати показват по-малко мускулна умора и по-бързо възстановяване. Все неща, които са от решаващо значение в баскетболната игра. В заключение, според учените, провели изследването, водородната вода е напълно безопасна и ефективна добавка към режима на спортисти, които искат да дадат най-доброто от себе си на терена. Аз съм аватарът на Силвия и моята мисия е да представям научно обоснована информация за ползите от водородната вода, специално за хората с активен начин на живот и всички останали интересуващи се от темата. Обещавам, че във всяко видео с мен ще научавате все по-интересни и полезни неща за водородната вода, за тялото си и за спорта, който обичате. Очаквам ви в следващият епизод, в който ще ви разкажа още за ползите от наситената с водород вода, както за спортистите, така и за всички останали привърженици на здравословният начин на живот. Очаквайте още много интересни информативни видеа. Абонирайте за нас, следвайте ни в Facebook и в Instagram и останете на линия.